Здравейте, съм Black Knight, снова част от кампанията Селфите от Умидолна, мода трета епоха, тотална война. В предишната част успяхме да вземем град от Андуин. Настъпваме с армията си към армиите, всъщност. С няколко армии, с две тот по-точно. Настъпвам към други два града на Вейл в Андуин и с превземането им тази фракция ще бъде елиминирана. Интересно е, че истинската им армия е далеч и въпреки това имат спам от пълни стакове в града. Поне в единия, в другият не чак толкова. Но настоящият проблем се нарича Рун и е, бих казал, доста сериозен. Като ще трябва да се справя първо с тази златна армия и след това с тези подкрепления, които пристигат, а от север пристига една нова армия, която вече мисля, че ми дойде в повече. Наистина се нуждая от възможности да рекрут на някакъв по-сериозен гарнизон, защото това, с което разполагам в момента, е просто недостатъчно. Но, за съжаление, няма какво да направя на този етап. Освен да опитам после да изпратя подкрепления. Затова, тук се оказаха, че са две армии. Никак не ми харесва факта, че са две армии. Затова нека започна с избиването на първата. Да започваме. Първа стъпка. Подреждам армията си тук на хълма. Ще разположа копията на този фланг. Всъщност мечовете на този фланг и копията на този. Стрелците в центъра, кавалерията за тях. Така. Момент. Противникът ще е тук. Затова, по възможно най-бързият начин, искам тези пики да вземат позиция. След това искам мечоносците да вземат позиция. И след това тези войници. Сега, кавалерията, която заплашва, е на десният фланг. Затова там ще разположа и тези конници. С конните стрелци директно тръгвам към флангът на противника. Така ще се опитам да го слабя. Да видим дали ще успеем в това сражение, по начина по който съм го планирал, така да се каже. Дори мисля, че формацията ми е грешна. Ще ви кажа защо. Много дистанция ще има и то, за да се формира. Вместо това ще застана тук. Така. Така. И така. Отивам да харасвам конниците им. Меко казвам, бронята им издържа. Доста добре се справят. Формирам се. Може и да успея да избия целият им отряд кавалерия преди да се наложи да се сбия с него. Сега остави стрелците да нанесат малко щети. Гаперима искам да фокусират.
очудващо, но успяхме чувствително да отслабим тази армия, избивайки изключително силната кавалерия, която имат. Означава, че моята конница ще има по-лесната задача да се справи с един единствен отряд. Атака. Добре, левият ми фланг също ще бъде ударен. Трябва да задържим позицията. Лошото е, че идват подкрепления, а ние трябва да се изтеглим много бързо. Дори това да ми коста някой друг елф, пехотата ще ми дойде в повече. Нека се включим в така да скажем, допълнителното харесване. Така, този флагрим ще се опита да ме фланкне. Трябва да ги тормозя максимално. Ще се опита да ме фланкнат, така че стигли се. Така, конните стрелци свършиха амунициите, така че да се изтеглят. Така, обстрелват ме арбалетчици. Искам момент. Сега това са клангард, това са пики. Искам три отряда да фокусират по пики, даже 4 по пиките и 2 по този отряд. Фланга ми се държи добре. Излез от това сражение. Обичат да гонят конните стрелци. Добре, трябва да си помогна на фланга. Конните стрелците ще си свършат работата. Се получи малко нелия плак. Добре, тази анимация наистина трябва да намеря начин да я махна, защото на никой не му пука. Конните стрелци определено не искам да ги водя. Така, да дисенгейджнем. Вие оставате резерв. Вие ги хващате челно. Добре, фокусирайте по противниковите юнити. Хайде сега към фланга и в гърба. Бързо, завърти се, завърти се, завърти се, хайде, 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 бързо, бързо.
Добре, другото вече е просто на време да се справят с него стрелците. Последният рунски войник, който си е повярвал. А те са другите оптимисти, които си вярват, че нещо може да се случи. Клангарда напълно обграден и елиминиран. Се върнем в линията. Добре, атака в гърба. Цялата рунска армия беше избита. До тук добре. Съжаление, избиването на рунските войски е безкраен процес, поне така изглежда. И въпреки че успях да ги избия, може би ще трябва отново да се бие с тях. Но забравям, че тази армия... Сега трябва да разбия и тази. Безкрайният екшън продължава. Съжаление... Няма по-бърз начин да елиминирам войските на Айто. Трябва да ги срещам в сражение всеки път. Така. Тези тук. Така. Стрелците са на позиция. Конните стрелци също. Кавалерията ще избера място след това. Добре съм се деплойнал. Имам да харесвам досадните конници на Рун. Искам тази кавалерия да дойде на този фланг. Спамът на стрели започна. Дори да успея да елиминирам един единствен отряд от конните им стрелци, или по-точно един единствен отряд от конниците им, с конните стрелци, ще бъде много по-добре. Защото и те имат конни стрелци, които трябва да елиминирам. Окей, това вече е атака към мен. Войските им вземат позиция. Нямам идея защо сме на огнени стрели, което не прави абсолютно никакъв демидж.
Добре, нека вземем позиция. Тази елитна руска. Всъщност колко е армор имат? 15, вау. Това е доста. Офанзивно не могат да се мерят с моите... юнити, но, но дефанзивно не са никак лоши. Отивам да разбия кавалерията им. Оните стрели ще имат ефект след няколко месеца. И да затворя остатъка от фланга ти. О, имат още конници. Предвидно искам да ги фокусирам. О, тук взимам демидж от конните стрелци, които ме харесват яко. Щастие, бих се радал да убия този генералски юнит. Това между другото е генералска конница, не се чуди защо взимам толкова много демидж. Не е случайно. Този безсмъртен генерал, който беше ударен от всеки един конник в моята кавалерия. И все пак оцеля. Най-после. Изтегли се. Искам тези три отряда да разстрелят конните стрелци. А вие да откриете огън под техните стрелци. Добре, атаката започна. Мога спокойно да потърся вече позиции за маневри. Например, ето така. Левият ми фланг е притиснат. За сега повече се притеснявам за този тук. Но това не е хубаво. Ще се опитат да ми минат по фланга. Опитат се да атакуват пехотата ми в гръб. Нищо не мога да направя. Зает съм да избивам стрелците им, което също не е много лесно. Гонят конните стрелци. Конните стрелци просто ще се изтеглят. Това обаче ми позволява. Да, точно така ще направя. Направя ето така. Смени мишената. Върни се в линията.
Убихме вражеският генерал. Отстъпи. Напълно бяха избити тези вражески войници. Загубил съм някой друг войник тук. 3-4 пехотинеца няма как. Просто няма как. Що не стреляте по тях? Нямате ъгъл ли какво? Какво ви мъчи? Няма никакво значение. Добре. We protect the Elven lands. We'll ruin these trees no longer. Come, my brothers. Assail them. Our lands will be... I will not waste words on you. Спя да ги стикам още малко. Няма обаче какво направя на този ход. Повече за това го приключвам. Доволен мир е. С Айзенгард и какви ли още не там селени, поне докато се справя с Стен. Виждате, че буквално нямат край. И ме обсъдиха. Опитват се да ме блокират, знаят, че не могат да ме бият директно. Сражение ще се опитат да ми вземат града под носа. Само, че без артилерия това някак да стане. Yes, stopping here. Скъпи, какво се случва в територията ни? Добре, тази обсада е ясна. Този град ще прерасне в по-голям. Това е много добре. Спешно се нуждая от пари. По проста причина, че ми трябват още войски. Добре. Честно казано, не е добре, но нека си внушавам, че е добре. Взема тези два отряда. Просто за всеки случай. От тук мога да рекрутвам по-елитните войски. Това е добре. Имам и база за ретренване на войски вече. Но тази сеч няма край. Така, тук предстои една по-голяма битка, която вече съм е водил в кавички. Знаете какво ще случи. Това обаче ще случи в следващата част от кампанията. Така че това от мен за сега, до следващия път.